Добро утро, хора. Часът е 9:30. Той още спи. След малко трябва да ходя да го събудя, за да може да ходим на плаж, а не да изпуснем хубавото време, хубавото слънце. Той обработи клипа, така че няма с какво да ми се оправдава вече, че има работа. Вчера ме остави сама да си легна, да спя. Към 2:30 дойде и вече си легна. Вече готов, че обработил клипа. Ами нека да ходя да го събуждам. Хайде. Ще се видим когато съм го събудила. 10 години по-късно ние тръгваме за плажа. Ето намерихме си 2 шезлонга. Лекаляше гол до тук с това и вика, че никой не обикалял гол и че му се чувствал странно. Реално, като идвах насам, нито един гол човек не видях на улиците. Само аз бях. Обръща повече внимание на котките, отколкото на мен. Гледай, те направо се легна. Намерихме си домашен любимец. Не знам да се вижда. Значи тази котка така си се харесахме, че май ще я взем за България и ще я правя от гръцка на българска. Това ще ме сувенира от Тасос. Едно рижево кот. Искам само да видите как оставяме нашата котка. Оставяме на хубав шезлонг с водичка, ето тук долу може да си налива, с картофки, един сандвич. Живот си живее, живот си живее. Нали бе? Нали бе? Пребрахме се в апартамента. Сега ще вземем един душ и после не знам. Да. Котето остана на шезлонг. Това коте. Не ми обръща внимание заради това коте. Ето на нас. Готови сме да излизаме. Всичко е под контрол. И той е готов. Най-после ще спре да се занимава с него и ще ми обръща повече внимание. Финиширахме с влога от Бургас, но тепърва започваме с това от Гърция. Слагаме цаките, да бъдем генгста и тръгваме. Хайде! Сядаме сега на тази пицария да опитаме да видим дали ще е добре. Бебе, аз ще харесах тази. Виж на сянка. Седнахме, поръчахме си пици, ще ядем капричоза. Има между другото забелязък, днеска видяхме много българи. Имаше много българи. Вчера имаше. На плажа, който бяхме, имаше точно пред нас много българи. И сега през кафето минават много българи. Вижте на каква хубава гледка ще ядем. Вижте колко е празно. Пумата очуме. Ето е пумата очуме. След 2 часа това заведение, няма и 2 часа, сигурно след половин 1 час това заведение ще е пълно. Всички ще са върнали от плажа, ще са оправили и ще ходят да ядат някъде. Чакай, бе, той не те пита за размера на пицата. Той може да не ме пита, той си знае това. Всяко им даде от големите. От големите, да, какво ще ги даде? Ако не ще му казва вкъщи, да ги опакова. Да, защото в менюто имаше, все едно бяха на размери. Имаше Family пица, тя беше 35 см май. И някаква джумбо пица, тя беше 45 см. Бяха два вида размера пиците, пък това ни напита какъв размер искам. Ето инфлуенсъра в него се обади. Наядохме се, храната беше много добре. Палачинката направо беше страхотна. Забравихме обаче да я снимаме, ще ви оставим една снимка. Да. Как изглеждаше горе-долу, обаче бяха много добре. Значи пиците бяха от такова тесто направени, че подобна пица аз никога не бях ял. Значи кашкавала се дърпаше така нагоре, беше наистина истинска пица, едно съм в Италия. Дърпаше съм. Да бе, беше много хубав кашкавал, само като взимаш парчето и кашкавала се опъва един такъв кадъвка, нали и сещате се за какво говоря. Много добре беше пицата, а пък аз по принцип като седнем не ям палачинки за десерт, но този път Пепчо искаше да вземе палачинки и аз само като бях палачинки, так изглежда. Бях се наял от пицата, изядах цялата пица. Тя си му беше към 500 грама да я знам палево, обаче викам чай сега ще опитам и тортата, толкова стана, че аз си изядах половината торта. Това беше палачинка, не? Това е палачинка. Просто беше като торта. Вчера гледахме ето този знак, че има някакво като питбул, като Cane Corso и викаме вътре, тук ще има Cane Corso, то накрая някакъв балхарник. Както и да е. Ето, наръщи.
Много странно. Стига ти толкова влога. Стига ми толкова влога. Просто ме е много странно да държа още стик и камера и такова. И затова давам повече на Бебчо, ще да държи камерата. Той като свикне, ще видите, няма да ми даде камерата на мен. Като свикна, може да не я дам, но за сега още ме е някакво такова... Как няма да ми я даваш? Възикан се. Намерихме един по-нормален магазин в сравнение с Лиза от този. Да, то е много по-подреден. Ето, този си изглежда като нормален си супермаркет. Чак съм надява. А пък Lidl беше направо нещо страшно. Ние влезнахме в Lidl отново, беше по-зле от вчера. Казвам ви, повече хора, още по-голяма анархия вътре и директно си излезнахме без нищо. Вижте витрините колко добре изглеждат. Там нямаше нищо, беше всичко в кашони, които кашоните бяха много разкъсани някакви. Беше много странно, понеже този Айден беше хвърлен до тук, догоре, а пък другите на същата марка до него бяха някъде до тук. То се вижда неща до къде е. Някой да не е пил. Погледнете само залеза. Ние се пребрахме в апартамента. Само да ви съобщя, тази вечер ще му направя стената там. Нарочно съм го намазала тук с едно мазило, там за изгарянето, за да може след това да се изкъпе, защото това мазило е такова лепкаво. Ще се опитам да съм бърза, да видим как ще станат нещата. Много мисля тази вечер да му направя романтичната вечер с свещичките и с всичко. Преди малко станахме, събудихме се, качихме влога от Бургас, който не го е гледал, може да отиде да го види. Предполагам, че сега от Гърция ще се случи много по-интересни неща, но все пак и влога от Бургас беше много добър с Сашо и Бенджи. Сега какъв е плана? Да отидем при бялото бебче ето там и да пообиколим малко с колата и с острова, защото не сме карали, колата не сме пали откакто сме пристигнали. Затова сега мислим да се качим с колата, тъкмо да видим повече неща, по-надолу по улицата, какво се случва, как изглежда самия остров и следователно да ви покажа нещо ново, защото не върви всеки ден да вървим на едно и също място, да снимем едно и също нещо. Окей, хора, изкарахме колата току-що, сега ще трябва да минем по ето тези улици, които са все едно в Италия, супер тесните, ние по тях дойдохме реално. Аз гордо помня улиците, бяха бая еднопосочни, двупосочни, сега ще видим. Тук ми е чак странно да мина с колата. Са тук на къде сме? Напред? Нагоре. Така ли? Дали? Не знам. Ние нагоре май не можем, бе. Ние оттам дойдохме. Тук хващаме... Да. От тук като хванем, продължаваме главния път някак си. Сега ще видим. Където и да отидем, просто слагаме Порт Оазис и се прибираме. Калника. Калника, чули се Калника? Мамка му. Сега ще ви покажем къде ядахме пица вчера. Значи, ядахме... Ето в тези заведението тук. Да, ето тук ядахме. Бяха много добри пиците. Вижте пожарната. Тя пожарната е в строеж. А, не, това къща ли е? Бах ти пожарната. Сега тук само направо отиваме на едно кръстовище, хващаме надясно и тръгваме из Балкана да заобикаляме на някъде острова. Спокойно нафта имаме, пълен резервуар, така че няма къде да закъсаме. Още едно БМВ-це, ама не е направено и грозно. Какъв ти е проблема е? Количката иска да се настъпи малко. Тук има някакъв плаж. Тук има плаж, който изглежда много добре, вижте само колко е пълен с коли. Тук няма къде да спреш. Трябва да... Те спират отстрани на платното. Оставим платното, но то тук вече е свършило и то виж къде е спрямо. Ние просто са свършили... О, вижте водата. Вижте водата.
Ние се експлорваме, обаче идват някакви коли зад нас и е хубаво да се движим. Ето е тук надясно. Да, ето. Ласкала Бич. Това е паркинга. Това е паркинга. То на Ласкалата, доколкото знам, Ласкала Бич е един от най-хубавите плажове в цял Тасос. Така че предполагам, че не се настрада добър. Чакайте, сега ще минем до морето. Пътя да ми го да точно до морето. Водата е много светла, я сега ми е чиста и е светла и водорасли глупости няма. Много странна беседка, някаква от плочки направена. Ще се нагледаме малко на гледката и продължаваме на път. Нали, бебе? Да направим един плаж. Ще направим един плаж, но нямаме бански в апартамента. Ще направим един вечерен плаж. Наистина ли? Да. Те ми няма слънце, сега ми я ще влезна в водата. Измислихме го. Ще правим вечерен плаж. Много съм искала вечерен плаж. Еми ето, днес ще направим. Тук има някакъв плаж, затова има толкова много коли. Гледай коса тук. Тук си представям все едно да си имаш една виличка и да си идваш на Тасос на вилата, като стане много жега, направо рай. Нашата цел в този ден е да направим едно кръгче на целия остров с колата. Ще видим дали е възможно да се направи кръгче. И след като направим цяло кръгче на острова, вечерта да отидем на един плаж, нощен плаж. Това не е за сега целта за днес. Да видим дали ще отметнем и двете цели. Всичко отива на магазина. Тук имаме знак за някакви крави, ле. Какво беше това? Даже не мясеше на крава, мясеше на някакъв бик. Представете ли се ми излезе някакъв бик някъде? Вижте, не се спряха да ги звънят непознати номера. Да. Звъни ли ти още? Говори. Ало? Да, моля? Ами, бих желал по банкова сметка, но само да попитам за кой сайт, защото не чух, понеже красивата жена БГ. Поръчва ли с нещо? Не съм, но имах вече доставка. Да. Ами трябва доставката е минала, ама нещо сте таксували двойно. Хора, вижте само къде стигнахме. Как се обикалям по главния път, говорихме тук по телефона, защото звъннаха и дойдохме в някакво като селце, някакво супер забутано, не знам какво става, но ние продължаваме по главния път. Тук ми го дава нагоре, напред. Да. Тук продължаваме на някъде, той и надясно беше май като главен път. Не, трябваше надясно. Насам няма път. Да трябва да обърнем. Трябваше надясно да завием, няма нищо. Тук мога да обърнем, а ще обърнем някъде по-надолу. Ето, виж, зави тук и после по тук и завиваш пак насам. Сега е тук на таблица, нали? Да. Тук завиваме надясно. Да видим къде отиваме, ние май се за... по някакво мостче ще минаваме, гайз. По някакво мостче. Само вижте къде отидахме. Снимай долу реката, снимай долу реката. Мале, тук липа ще замине. Как тук ще минавам, бебе? До тук на къде отивам по главния път? Надясно пак. Аз тук как ще мина надясно? Виж колко е тясно. Не бе, напред, по този път. Дет мина жената. Аз съм видял къде мина. Виж само каква улица. Значи как мога да мина от тук с колата? Виж само каква улица. Много хубави цветенца обаче има. Това ми направи много хубаво впечатление, че цял Тасос, сега реално в Гърция си беше така, но Тасос, на целия остров е толкова цветно от към цветя и от към такова, че наистина е прелесно. Сега тук къде съм надясно. Отиваме към главния път. Зелена къща, синя къща, лилава къща, сива къща, всичко е шарено. Вижте цветята, вижте оградата синя. Розова къща с синя ограда, синьо-бяло, това е много такова, се носи в Санторини. Чехасковец. Тук има българин. И Варна имаш. И София. И Русе. Тук всичките коли бяха български. Айде. Ние ще отидем до морето.
тук има даже и пътечка. Баш до пътечката спряхме. Тук дали няма да има някоя змия? Змия ли? Да. Айде да няма. Сред тези... Виж, бебе, свободен чадър само за нас. О май гад! Вау! Бебе! Ох! Аз много обичам на плаж. Той не е много почитан. Не съм почитател на плажа, понеже съм бял като сирене и както видяхте във влога от Бургас. Много бързо за никакво време изгарям и ставам целе като домат и после така ме боли, че една седмица не мога да се възстановя. Чакай, само да им кажа нещо важно. Да, бахти гаражите. Навеса на колата му е дървото. Препоръчвам ви го с две ръце, дойдете в остров Тасос и да си прекарате едно хубаво лято. Зависи вие какво търсите, дали искате като нас просто да обикарате и да гледате забележителности или просто искате на море. Защото ако искате само на море, просто да паркирате колата на... Просто отивайте във Варна. Да, просто паркирате колата на хотела и да не мърдате и само до плажа и обратно и чат пат на някое ресторанче. Това според мен не е толкова интересно, колкото просто да влезнеш не толкова в културата, но просто да видиш самото място. Както... Виж как живеят хората, какви им са къщите. Да, както виждате, в момента ние обикаляме цел остров, за да видим улиците, знаете, цялата обстановка, плажове най-различни. Както виждате сега, вижте какъв плаж минахме преди малко, който никога нямаше да го видим и нямаше да станем свидетели на него, ако не бяхме тръгнали да обикаляме. Щяхме да го гледаме само на снимка в интернет. Така че да, продължаваме ние от тук, търсим някой ресторанче, спираме да хапнем и след това продължаваме пак да обикаляме острова. Само да видите градчето. Тук да не е еднопосочно, защото така всички те хващат към мен, бе. Пак ще минаваме мостче. Някой се е паркирал мотора направо на мостчето. Ето го и сърфа. Има и сърф посреди двора. Да, сърфират хората. Сърфират си хората, няма лошо. Тук вижте какъв паркинг. Само оставаш колата и отидеш на плажа. Това е много хубаво в Гърция. И в Гърция, и в Тасос, навсякъде, цяла Гърция е така. Поне на местата, които аз съм бил. Че винаги оставаш си колата някъде, отидеш на плажа, плажуваш си, връщаш се, взимаш си колата и си тръгваш. Не е като в България да търсиш 50 часа парко място. Да трябва да плащаш за синя зона, зелена зона, парко места и тем подобни. Така че тук е много добре, че не плащаш нищо, всичко е безплатно. Да, вижте пъти само кафе. От тук тръгваме на някъде. Не, насам не е пъти. Пъти не беше надясно. Чакай. Да, към центъра, нали ти казах. Чакай. Това си е голямо, бе. Само на петия надясно. Давай майничка да те пуска. Майната. О, малкия. Малкия се стресна, за едно ще го блъскам с колата, разреши. Газ! Така, сега тук трябва да направим някъде десен завой. Чакаме оня да мине, за да може да заобиколим Пежото. Той на аварийки спрял. Аре бе, чиче. То остана. Чакай бе, ние трябва от тук на... от тук наляво има стоп, значи можем да скачим тук. Защото аз тук се едно само на слизане, така ми изглежда. Чак ме е странно. Добре, тук сме надясно. И ще си изстреляме набързо. Настъпваме с всичките коли отпред. Те малко не настъпват, като гледам. Те не настъпват, но отиваме към тях. Трябва да ги наближим. Тук, много интересен факт, едвам харча нафта. Пише ми, че мога мина 540 км, а там ми го пише от Керамоти. Още не да бяхме качили на ферибот. Аз едва съм минал километри. Да, реално то пика. Снимай как пика. Вижте където и дохме. Вижте само какво място намерихме, просто спадна батерията, докато сменим батерията, не можахме да го хванем как спирам. Оставили сме колата на стоянка. Искам да забележа там къща, дето минахме преди малко градчето. Сега ще направим няколко снимки, няма как да не се направим снимки за Инстаграм нещо и продължаваме да търсим ресторант. А между другото има и друг факт, който иска да ви кажа, а именно, че като карам тук с 50 да речем, което не е много голяма скорост, 50 км в час,
Като караш с 50 км в час, дори и за извънградско ви говоря, пак се струва някакво много бързо. В това го прочетох като Дискорд в първия момент. Мисля, че завива този пич, той пусна 10 мигач, че накрая се отказали. По-скоро искаше да паркира. Да, аз мисля, че ще паркира между двете коли, ама се отказа нещо. Тия с ТВ-то май ги виждаме за втори път. Ние май си правим кръгчета и се срещаме постоянно някъде. Тук ако падне с колата и си леш, станеш на кифте. Леко долу. Да не паднеш. Няма. Аз ще снимам и колата и всичко ще снимаме. Най-важното. Защото да не тръгнем надолу. Красиво е много. Много е красиво и бихме дошли пак отново със сигурност. Нали, бебе? Да, бебе. Чакай, тук не искам да снимам кола. Много добре да стане снимка. Трябва каква гледа. Това Маркуч не е змия. Аз поначално го гледах, викам да не е някоя змирка. Други хора, тръгваме към колата да продължаваме нашата обиколка на острова. Чудихме се къде е летището в Тасос и дали изобщо има летище в Тасос. Само с ферибот ли се стига до тук. И аз не си мислех, че има някъде летище, но трябва да погледнем в интернет дали има. Може да съм в лъжа. Няма как цял остров Тасос само с ферибот да се стига до тук. Трябва да има и летище. Вижте хора, къде стигнахме. Стигнахме до село Белово. Първото кръгово. Това кръгово ли? Първото кръгово в Тасос, хора. Първото и единствено кръгово обиколихме цял остров, нямаше никъде. Ето го кръговото. Вижте колко е модерно. Този го пускаме. Колко е модерно кръгово. Вижте, бах ти модерното кръгово. Добре дошли във Венеция. Направо бах ти тясното, чудото. Карам по-бавничко заради липа. Тук сме нагоре. Калника малко се чува, но няма да се притесняваме. Се направим, че сме го чули. Сетих сега, ето го. Ние одеве бяхме на... там тръгнахме. На една посока тръгнахме одеве. De факто ние сега сме насам. Да. Сетих. Значи ние се връщаме от същия път, дето тръгнахме. Значи паркирахме току-що. Върнахме се на същото място, само че с едно палко място наляво и отиваме да търсим сега ресторант да хапнем, защото умираме от глад. Ето я едната пица. Изглежда много добре. Знаете ли какво друго има? Не, но ти ще ни кажеш. Има тук една лодка, където когато влезеш в нея и отдолу е като... подводница. Отдолу си е подводница и виждаш под водата какво е. И аз му мрънках, че искаме да влезнем, да влезнем там под водата, да видим, да можем и на вас да ви снимаме, да видите какво е, да ви е по-интересно. И той все не искаше, защото него го е страх. Страх ме, сега ще ви кажа защо. Не мога да плувам. Това вече го знаете от Бургас. Аз ще те спася. Аз не мога да плувам и в някаква лодка под водата да гледам рибите, не е окей, защото ако тъне нещо стане, аз ще отдава. Просто искам да се зарадвам бебчето и заради нея бих се престрашил да се кача. Влизаме се сега ние в стаята и проверяваме, нали там, да видим изчислили. Влизаме и гледаме, оставили си ни бутилка вино. Трябваше да я оставим така отключена лаптопа с наша... Да, седем да гледа половин час. Трябваше да оставим тук лаптопа включен, да я пуснем влога от Бургас, да се загледат как се вземе столчето, да седне. Но то много интересно. Така, дойдохме сега и тук на един плаж. Оставяме колата ето тук на главния път, през който вчера минахме за обиколката. Някъде надолу се пада плажа. Сега ще разберем. Значи в момента на какво останахме, на какъв извод. Дойдохме, но няма нито един празен шезлонг, няма къде да седем, няма къде да отидем.
Пред нас има два, но има някакви кърпи. Най-вероятно са заети. Така че май се качвам пак по стълбите, отиваме към колата и продължавам по пътя надолу да намерим друг плаж. Абе хора, гърци, поглед това. Не сте ли чули за ескалатор, бе? Не сте ли чули за ескалатор? Аз капнах. Капнах докато се кача. Мамка му не слиза, не беше по-добре. Днеска както ни е тръгнало, май сме тръгнали така, просто да ви показваме плажовете, но без да плажуваме. Значи този плаж беше фрашкан, той се пак Ласкала. Той е най-големия, най-хубавия плаж, който го казват. Вечерта даже има и партията. Нормално да няма места, аз даже и не очаквах да има реално. Имаш само един шезлонг, който беше резервиран, така че... Вчера го видях този плаж, като минавахме да обикаляме Тасос. И да видим сега дали е добре. Наистина ни омръзна да обикаляме плажовете, няма никъде свободно място. Този е някакъв като безлюден, няма спасители, няма нищо, даже не знам дали има и шезлонзи, сигурно ще трябва на кърпа на плажа. Даже там виждам някаква, ама не знам чадър има ли, май е само на кърпа. Така че най-вероятно така ще къпим днес. Дойдохме в крайна сметка на нашия си плаж, тук до хотела. Аз забравих, че обикаляхме другите. Успяхме да си намерим място. Отиваме къде? На Немо. Само какво местенци се намерихме да си хапваме сладолеж. Ей там на онези пекли. Бепчето ме питаше колко са ми излезнали. Сега ще видим колко са ми излезнали, защото имам сметка. 24 евро и 70. Стабилно. 60 лева за два сладоледа, 60 лева. 60 лева. 60 лева. Тръгваме на Немо. Ето ни го шофьора. Малко панталоните са му обратно. Не знам дали мога му се добре. Давай първи. Сега слизаме отдолу да видим какво се случва. Але, как си е такова цялата лодка? Страх ме! Говорихме с шофьора и му казахме, че искаме да сме само двамата, защото иначе се пълни цялото турбуленция и тук всичките седалки, всичко е само скоро. И шофьора се съгласи, даже каза, че без да сме само двамата, толкова часа, сега е 5:45, няма никой. Така че много добре стана, че сме само двамата. Ще мога да видим всичко. Къде са рибите? Ти какво очакваш, ще видиш акули тук? Какви риби? Поне да беше изчистил прозорците. Това как да ги изчистил? Ще ги бърши ако трябва. Има още едни желаящи, гледаме, вече се наредиха да се качват. Той няма смисъл май да паркира. Goodbye. Thank you. Много ми хареса. Страхотно е. Добро утро. Ние вече сме в колата. Тръгваме сега за Керамоти да си фанем ферибота. Сега чакаме този пикап да се изнесе, за да може да продължим напред и надясно. Къде трябва да им билети сега? Тук някъде наляво трябва да се купат билети. Дайте да видим какво става и ще купим билетчета. И включвам се от колата да ви покажа кой шофира сега. Той отиде да купува билети, пък аз останах да местя колата напред. Всичко е страхотно. Чувствам се много добре. Ама така като гледам, от одеве не се местим напред, така че явно сигурно няма да мога да барнем педала поне малко за гъста, да дам малко напред, докато той се върне. Това е положението. Важното е, че съм на шофьорското място. 10 hours later. Той още го няма, само да ви кажа, че нещо почвам да се притеснявам. Да не взема да влезна в ферибота, той да не се качи или пък не знам къде ще трябва да отбивам, за да може той да дойде после. Няма да се кача на ферибота без него, аз не знам къде да ходя. Той тук се заряза всичко. Телефона му е тук, колата, аз съм в нея. Къде отиде той? Дали не е възможно пък да ме чака отпред някъде, за да не се връща насам, или пък дори да ме чака някъде, или да не ме чака някъде, ако трябва аз да влизам сама с колата, тя е ниска.
Върна се при мен. Върнах се, взех билет, минах цялата тълпа някакси. Пусни бе. Пусни. Хайде бе. Outside, please. Only drive in the car. Окей. Sneeze up. Живи бе. Как е отвънка? Изгониха му вън. Червения ферибот тръгна. Ние сега ще се прикачваме на синия, понеже в червения вече няма място и вижте отпред. Всички се прикачваме в синия. Ето вече сме заедно. Да, намерихме се. Тук се паркира, видяхте кадри как влиза, как паркира. Да, само е тук влизаме през тази врата. Снимай на хората да видят. Влизам само през тази врата и се спъна, че има така преграда долу. И ние вече сме на Кермоти. Слезнахме от ферибота. Направихме си един много хубав плаж. И сега тръгваме за България. Часът е 3:20. Просто се включим от България, като пристигнем и най-вероятно там ще свърши влога, ако нещо няма по пътя, ако нещо се случи. Добре хора, стигнахме до границата вече, Гърция с България. Всеки момент ще влезнем вече в България и започваме завоите към Пловдив. Тук след завоя е границата. Да видите само как изглежда в момента, ако не сте минали наскоро и ви любопитно, както бяхме в Шенген, как изглежда. Ето България, има табела. Ето го. Ограничението е 50, няма бариери, няма нищо, просто си минаваш като от първия пич. И няма никакъв проблем. Даже и камери не ми даваха на Waze, че има. Има не камери, но те не са за скорост. И да, вече сме си в България. Home sweet home. Продължаваме към Пловдив.